Ямбол има славата на град, в който има най-много красиви жени в България. Хубостта на ямболийката е възпята даже и в песните, та и легенди се носят за дивната й хубост. Доказателство за това са 13-те участнички в конкурса Лице на Ямбол за 2012 година, провел се на 10 декември в ресторант Боровец. В истински триумф на чар, сексапил и красота се превърна над преварата, а наш екип провери настроението минути преди старта на конкурса. Много добре се чувстваме и адски много се забавляваме. Да забавляваме просто всички момичета. Така. Според тебе коя ще спечели? И всички са много хубави, всички сме с много добро настроение, не мога да преценя, това има жури. Нямам идея. Най-много си харесваш? Аз най-много си харесвам раменете, ама вече това други хора, не знам. Много си харесвам краката. И да, общо взето всички тук сме супер достойни да победим и няма значение, много ни е готино. Трудна и отговорна е задачата на журито, щом са изправени пред толкова много хубави момичета, но все пак ето и техните критерии. Значи красотата, за мен красотата се оценява единствено в лицето и после останалата част. Преди всичко държим да имат излъчване, да бъдат красиви, те са млади, всички са красиви, но основно е това, да бъдат спокойни, да се представят добре. Не е ли трудно една дама да определи колко е красива друга дама? Ами не мисля. След като се заслужава, винаги ще бъде оценена. Идеята се роди просто за да покажем колко хубави сливналийки, ямболийки, българки изобщо има в цяла България, да покажат талант с тези млади хора и да се изявят по някакъв начин. Както на всеки конкурс, макар и да е трудно, журито реши, че приз за Лице на Ямбол се присъжда на Полина Митева. Много добре се чувствам, просто е неописуемо и страшно много ми хареса, че всички момичета тук бяха наистина изключително много хубави и изобщо целият конкурс, всички организатори, прически, гримови, всичко е идеално и много благодаря и на публиката и на всички. Просто е много неописуемо адско готино чувство.